34-я кръг в английската висша лига завършва в понеделник, 22 часа на Викарич Роуд, Уотфорд срещу Арсенал. Анализите, които някои сайтове правят на базата на така променливите в коефициентите и на информациите, които получават от заложните къщи, показват, че всъщност единицата в тази среща, залога в полза на Уотфорд, е за целия уикенд, което включва и петък и понеделника, един от най-популярните залози изобщо. Има си причини за това. Арсенал играе изключително зле навън. Има само 5 победи като гост през целия сезон в Висшата лига. 3 от тях бяха в самото начало на сезона. Представянето му напоследък далеч от дома наистина е лошо. В последните си 9 гостувания отбора спечели един единствен път. Капитулацията му срещу Евертън в последната визита, в последния кръг и посредствената игра на тима бяха направо стряскащи. В същото време, ако добавим към това, че Уотфорд не допусна нито една загуба в последните 5 домакинства, това изглежда като наистина добър вариант за единица или поне за 2 залога в полза на Уотфорд 1х. Аз обаче все пак по-скоро бих препоръчал обратното. Честно казвам, трудно е да дам сериозна мотивация за това нещо повече от само пресантиман. Но нека кажем това. Уотфорд в миналата седмица, миналия уикенд, игра полуфинал за Купата на Англия и ми се струва, че изчерпа страшно голяма част от своя емоционален заряд, за да постигне един незабравим обрат срещу Уверхемптън и да се класира на финала за Купата на Англия. На самия факт, че цялата седмица след това Хави Грасия прекара, давайки интервюта, в които обясняваше, че финала е следващия понеделник, а не е през май, че финала е сега на Викарич Роуд срещу Арсенал, а не на Уембли през май, показва, че той самия се страхува от това, че класирането на финал за Купата на Англия за пръв път от 30-летия, че и отгоре, за пръв път от славните времена на Грем Тайло през 80-те, означава, че може и да е поразмътило така главите на неговите футболисти, да не говорим пък за фановете. Това е нещо, което Арсенал би могъл да използва. Ще кажете, мина цяла седмица от тогава, вярно е, докато в четвъртък Арсенал имаше все пак матч с Наполи и там пък изчерпва сериозни физически ресурси, за да постигне победа. Но тази победа беше по-скоро рутинна, така както Арсенал може да ги постига като домакин. И всъщност положителният резултат от тази европейска среща означава, че тима може да натрупа самочувствие и за този двобой с Уотфорд. В крайна сметка, от един прогресиращ отбор, а никой не бил отрекал, че под ръководството му на Емери Арсенал е точно такъв отбор, който прогресира вери в правилната посока, в един момент трябва да се очаква да загърби старите си лоши навици, да загърби обичайните си проблеми, да покаже мъжество и извън своята комфортна зона, т.е. в по-неблагоприятни условия, което в случая с Арсенал означава навън. Защо да не го направи сега? Освен това, разбира се, коефициентите за двойката така, достигат 2 и 2, гравитират около тази цифра, която е доста изкусителна.